Горивата поскъпват, бензинът прескочи 2 лева за литър. Започват новините във вторник. Здравейте! Много хилядни протести срещу корупцията в Македония. А Великобритания пред решаващ избор в или извън Европейския съюз. Репортерите на Нова наживо от горещите точки. Гимнастичките отново у нас занесоха медал на Цвети Стоянова в Пирогов. Казахме и че я обичаме, че сме с нея, че за нас нейното здраве е над всичко. И няма значение дали ще вземем някакъв медал от европейски или от световни, извинявам се. 20 години затвор за учителя от Дулово, уличен в педофилия, градът се раздели на две. Ако момичета се бяха стояли мирно, нямаше, ако би мило стоял, не би чудо видял. Македония отново на бунт. Късно с нощи Скопие се превърна в арена на масови сблъсъци и протести. Повече от 20 000 души излязоха на улицата с искане да се разследват случаите на корупция в страната и за провеждането на честни избори. Полицията и спецчастите в Македония в готовност да потушат нови бунтове. Марина Стоименова е в Скопие. Марина, каква е ситуацията тази вечер при теб? Добър вечер. За разлика от вчера, днес всичко тук в Скопие е спокойно, тъй като няма официално поне насрочен протест за тази вечер, освен ако, разбира се, протестиращите не решат спонтанно да се съберат, тъй като и вчера и днес тук в Скопие има 2 големи концерта, но, както казах, официално нищо не е предвидено, така че със сигурност няма да видим това, на което станахме свидетели вчера. А именно, вижте това зад мен. Това е така наречената арка на победата, която е оцветена в цветовете на дъгата буквално. Така е из целия сград. Протестиращите вчера тук, които бяха хиляди, според някои информации над 20 хиляди, боядисаха основно новопостроените сгради и паметници, които според тях са символ на разхищението, защото за тях са дадени милиони, наистина милиони. А гнева на тези протестиращи хора се възобнови, след като не беше спазен техния ултиматум за оставка на президента и за разследване на бившия премиер Груевски и неговите приближени. Става въпрос за десетки политици, за които има подозрение за участие в корупционни схеми, които обаче през април бяха помилвани от президента, което предизвика гнева и на опозицията, и на останалите протестиращи, които не са част от опозицията, и те заплашиха с още по-радикални действия. Но какво се случи вчера? Да видим. Протеста се нарича Шарена революция, защото не носи цветовете на никоя политическа партия, а е на цяла Македония. Шарена стана и фасадата на Министерството на правосъдието и сградата на парламента. Протестиращите се бяха запасили с достатъчно боя от различни цветове. Протестираме вече 70 дни. Това, което правим сега, беше наречено Шарена революция. Всички ние имаме едни и същи искания, на които правителството не реагира. Губим вече търпение и няма да чакаме още дълго. Протест е срещу прикриване на корупцията от управляващите, както и срещу разхищението на държавни пари. Затова протестиращите се опитаха да съборят паметника на Прометей в центъра на Скопие. Хората го смятат за безсмислен, построен за необяснимо много пари и символ на разхищението. Паметникът оцеля, а полицията разгони протестиращите. Пораката е едноставна. Фашизмът посланието ни е ясно. Фашизмът в Македония трябва да спре. Борим се за бъдещето на децата ни. Борим се за демокрация и за човешки права. Управляващата партия ВМРО обвинява Шарената революция, че е финансирана отвън. Медиите, близки до властта, наричат протестиращите соросоиди, въпреки че не е ясно каква роля може да има американския милиардер. В социалните мрежи се появиха записи на колона от десетки автобуси. Според управляващите, това показва, че митинга организиран от социал-демократите, които са докарали хиляди хора от провинцията, дори срещу заплащане.
протестите за сега свършиха. Проблемите тук обаче остават, защото измина повече от година, откакто политическите партии в Македония подписаха споразумение под контрола на Европейския съюз, след което споразумение, да, премиера Груевски подаде оставка, но останалите елементи поне за сега не се спазват. Едни неща, за които се разбраха, от типа на това, което казахме, разследване на тези корупционни схеми, както и назначаване на служебно независимо правителство, за да се проведат нови честни избори, такива каквито ги искат протестиращите. Да. Марина Стоименова, пряко от Скопие. Продължаваме да следим събитията там. Информация може да откриете и на сайта ни nova.bg. А сега към новините от нашата страна. Златните момичета с медал при Цвети Стоянова. Няколко часа след като си дойдоха от Европейското първенство в Израел, гимнастичките ни отидоха в Пирогов. Усмивки от умиление към бъдещите златни момичета. Изтегнати души от неразбиране какво се е пречупило в Цвети. Цвети в последния месец много се промени. Не идваше на тренировки. В петък, вечерта, събрахме целия отбор и отидохме при нея. Тя каза, че много съжалява, че не иска да е предателка, че не може повече, при което ние разбрахме, че каквото и да се опитваме да правим, тя взела крайното си окончателно решение. Моля ви, не търсете виновен в една такава трагедия. Ако някой е решил да се самоубива, той винаги ще намери начин да го направи. Казахме и, че я обичаме, че сме с нея, че за нас нейното здраве е над всичко. И няма значение дали ще вземаме някакъв медал от европейско или от световно, извинявайте. И всичките неща, които се казаха, че сме я оставили, това са пълни глупости. Спокойно дете. Защото Цвети ни е семейство, защото ние никога няма да оставим. И преди и след инцидента отбора е посветен на щастието на момичетата и специално на Цвети. Аз викам, Цуце, ние сме едно семейство, просто искам да си щастлива. И тя ми каза, обещавам ти. Обещавам ти, че един ден ще усмихна от сърце. Преди да очакват изпълнено от Цвети обещание, обаче момичетата чакат извинение от всички, които са обвинили резервата Любомира Казанова, че се е възползвала от трагедията. Ако сега се върна назад, не знам дали би го издържала пак. За мен това беше обидно, защото не знам кой нормален човек би пожелал трагедия, която се случи, за да може да влезна в отбора. Аз никога това не съм искала. От Израел златните момичета донесоха бронзови медали. Шестия специално за Цвети. Видяхме я, молиме се всичко да върви добре. Хората се грижат, докторите много за нея и се надяваме да се оправи. И тя се бори, и те се борят. Според лекарите от Пирогов, състоянието на Цвети Стоянова не се е променило и остава тежко. Проверка на всички обаждания в спешна помощ след разследването на нова търговия с пациенти. Здравният министър Петър Москов е организирал работна група, която да проследи данните от GPS системите на линейките, дали пациентите са откарвани до най-близката болница, както е по правило. В разследване Генка Шекерова разказа историята на пациент, който е закаран в отдалечено лечебно заведение с обяснението, че пътят до там е по-равен. Ключови фигури в българското здравеопазване, лекари и пациенти потвърждават публичната тайна за парични стимули от страна на болници към лекари от спешна помощ. Аз казвам, начинът да бъде доказано това нещо е през системата на GPS-а да се потвърди. Ако се потвърди и на това няма адекватен отговор, вие сте прави. Ако не се потвърди, не. Нали така? Негласна оговорка между ръководство и определени болници не може да има. Ако може да има някакви такива взаимоотношения, то може да бъде на изключително ниско ниво. Резултатът от проверката ще бъде изрично предаден на вашата телевизия и вашия колега, който започна това разследване, и всичко ще бъде публично. Жесток побой изпрати млад мъж в болница. 28-годишният русенец беше пребит заради забележка към мъжа от ромската махала на града. В неделя вечер Антон се е скарал на ромите, които крадяли от сливите от неговия двор. След отправената забележка, ромите си тръгнали, но се върнали с подкрепление над 10 души, въоръжени с дървени сопи. Резултатът – счупена глава, избит зъб и множество рани по лицето. Излеха да ме налагат. Стипиха ми главата първо отзад. Имам чета шева. И ме биха зверски, защото като и не е бой, той беше за убиване. И направо викаха, давай убивай го. И знам, че на един брат ми казал, ако бях аз там, чак да му изваря очите. 2-годишно дете изчезна в гора край русенското село Смирненски.
Момченцето е било с многобройната си ромска фамилия Берачи на Липи от Търговишко. Малко след 18 часа с нощи дядото е забелязал, че внукът му го няма и веднага събрал всички от семейството да го търсят в гората. След като не го открили до 2 часа през нощта, те подали сигнал в полицията. От 7 часа тази сутрин детето се издирва от екипи на полицията, пожарната, както и доброволци. Идва майката тук и почва да крещи. Какво казва? Детето ми изчезна, загуби се, няма го, не може да го намерим. Събираме се всичките момчета тук. Към 20-25 човека бяхме. И почвате търсим? Почнахме да търсим, да. И просто няма го. И 9-годишно дете от Карловското село Богдан е в неизвестност цяло денонощие. Близо 35 полицаи и доброволци го издирват. Вчера преди обед Станимир Мечков и майка му са пасяли кози в местност недалеч от селото. Когато жената е видяла, че детето го няма, веднага е съобщила на местния полицай. Акцията по издирването на детето ще продължава и през нощта. 20 години зад решетките. Такова наказание очаква учителя от Дулово, обвинен в педофилия. 54-годишният педагог беше задържан вчера, но разследването срещу него е текло повече от година. Подробностите сега от Богомил Грозев. Слушаме те. Според прокуратурата Илян Василев, учителя Илян Василев, е упражнявал посегателства на 6 деца на около 10-12 години. Това се е случвало в частния му дом, където официално поне той е давал уроци по музика. За това се разбира през май миналата година, но защо от тогава до сега Илян Василев се е разхождал свободно, въпреки че се е знаело и че е имал разследване за това, е много трудно да се каже. 54-годишният преподавател по музика е работил в едно от най-големите училища в Дулово. До май миналата година, когато родители на едно от децата подава жалба и започва разследването. Минава обаче повече от година до ареста. От прокуратурата казват, че искали да изпипат обвиненията. А през това време за разследването срещу 54-годишния мъж знаели всички. С цел да се избегне стресирането на самите лица, да бъдат предразположени да контактуват с органите, с правоохранителните органи, което налага и работата освен с разследващите и с психолози, с инспектор от детска педагогическа стая. В думата на арестувания учител по музика, полицаите са открили видеоклипове, които той е правил тайно, докато е блудствал с децата. Установено е, че разпространявал порнографски материали в интернет, но заснетите от него клипове е пазил за себе си. Всички са в шок от случая. Той просто много работиш. Работеше сутрин, работеше след обяд с децата, подготвяше определени програми, някакви техни художествени изяви по повод на празници на училището. Нищо, което да ме накара или пък някой от колегите да помисли или някакви съмнения, подозрения, нямаше такова нещо. Единственото нещо, което каза е, съжалявам, че създадох неприятности на вас и на институцията. Това каза сам. И директорката е изумена, защото жалбите и разследването са от миналата година, но тогава нищо не се е случило и дори цялото училище е забравило за случая. Помнят обаче на улицата, на която живеел със съпругата си Илян Василев. Някои дори са прекалено крайни в изказванията си и агресията си. Ма е, тази живее, бъде го търси. Да, да, за това ви питам аз, не ви... Интервюта ни дава, моля. Чакай, малко по-спокойно. Познавам го. Добро момче. Ако момичета се бяха стояли мирно, нямаше, ако би мило стоял, не би чудовидял. Нали? Бе и такъв лав. Те са ходени на уроците с деца. Ами и на деца. Той изведнъж не е посегнал на тях. Те са поддали. Не съм очаквал, че може да бъде такъв човек. А тук идваха ли често деца на уроци при него? Имаше по едно време там няколко деца, са идвали. Но той си имаше там стая, обзаведена с музикални инструменти, нали? А не с... както се говори. Разследващите са категорични, че имат много стабилни доказателства и разследването е в финалната фаза. Очаква се утре съда да гледа мярката за неотклонение на учителя и да реши дали да го остави за постоянно в ареста. Както казахте и вие, колеги, наказанието, което предвижда закона, ако бъде доказана вината, е от 5 до 20 години затвора. От Дулово пряко, Богомил Грозев. Благодарим за информацията. И пореден инцидент в детска градина в Смолян. 5-годишно дете пострада, след като негов връстник го удари с метален прът по главата. Това се случи в двора на детската градина в квартал Устово. Момченцето вече е добре освободено за домашно лечение. Родителите обвиняват за случилото се дежурната учителка. Защо? Историята от Анелия Веселинова.
Инцидентът се случил в края на вчерашния работен ден. Родителите изляха гнева си над учителката пред камерата ни. Какво прави това желязо там? Как се удря дете с желязо? Снощи, като изпратих децата, огледах всичко, за да видя. Нали разбирате? Вие сте по-възрастна от мен. Как мога да стане глава сантиметър и половина рана на главата, госпожо? Оранжево желязо беше. По главата това, да. Да. Аз съм видял, че там има желязо. Къде има желязо? Ей, там на ония двор. Учителката разказва, че в момента на инцидента се грижала сама за 25 деца, тъй като лятото групите в детската градина са слети. Двете момченца си играли ето на това място, когато едното от тях намира незнайно откъде е желязен предмет и удра другото по главата. И ми пристига той в кръв. Представете ли си? И аз съм в ужас. Разбирам го. И аз бях в ужас. Ако беше по-голямо дете от Петър и го беше ударил в главата, щеш да го остави на место. Учителката смята, че е реагирала адекватно. Грабнала Андрей и отишла да измия кръвта от него. В този момент се появила майката и отвела детето си в спешна помощ. Нещо хубаво да се е видяло! Казаха, че е трябвало да сте извикали бърза помощ и така нататък. Ами може би щях да извикам, тя дойде точно на време. Родителите на Андрей вече подали жалби до ресорните институции. Просто искам да ви накажат друг път, да знаете, да приглеждате тук. От общината започват пълна проверка на случая. За новините на Нова от Смолян, Анелия Веселинова. Потребителска тема. Цените на горивата тръгнаха нагоре. В началото на сезона на голямото пътуване най-масовият бензин А95 достигна 2 лева в София. На някои бензиностанции в страната се продава и по-скъп. Ще зареждаме ли на по-високи цени през лятото? Това ще разберем от Георги Георгиев. Добър вечер и от мен. Средно по бензиностанциите днес зареждаме за 1,96 лв. Най-скъпо се продава бензина в Белене и Сатовча – 2 лева и 5 стотинки, а най-ефтино в Смолян, където можем да заредим и за 1,69 лв. Осезаемо по-ниски са цените и на колонките в Айтос, Горна Оряховица, Варна, Габрово и Свищов. В тези градове можем да напълним резервуара и за 1,76 лв, а на повечето бензиностанции в София бензинът вече минава и 2 лева за литър. Всяка стотинка отгоре на колонката е удар по джоба. От няколко дни разликата усещат шофьорите в София. На колко се изкупува това гориво? След това на колко се предлага? Къде отива тази печалба? Къде на къде? Семейният бюджет винаги е надолу. За Тошко по-висока цена на колонката значи по-малко гориво в резервуара. Затова това лято ще пътува по-малко. Ако пълним за 20 лева, по-малко литри, минава по-малко разстояние. По-скъпото гориво на бензиностанциите у нас логично идва няколко месеца след поскъпването на петрола на международните пазари, обясняват експертите. Последните 4 месеца се увеличи с 70%. Тя беше под 30 долара в края на февруари, в момента около 50 долара за барел. Допълнително цената по колонките тръгва нагоре и заради завишеното търсене в сезона на почивките и пътуванията. Традиционно летните месеци има известно повишаване, но то по-скоро започва малко по-късно, тъй като тази година активният туристически сезон като цяло беше малко забавен. И ако шофьорите в София вече зареждат за 2 лева, в Смолян бензин може да се намери и за 1,69 лв. Това много ме радва, че са ниски тук, по-ниски горивата. Ми добре е, защото тук икономиката малка Смолян и се отразява добре това. Така дори в два различни града шофьорите могат да заредят с разлика от 35 стотинки литъра. Зависи от регионални фактори. Къде се намират бензиностанциите, какво е търсенето на тези места, каква е конкуренцията. До края на лятото пътуването може да стане и по-скъпо. Ако цената на суровия петрол се запази в рамките на 50-55 долара за барел, може би цената на горивата ще остане, може би ще се увеличи до 5%, например, някъде малко над 2 лева за литър. От бранша отказват да коментират по-високите цени на горивата. За новините на Нова, Георги Георгиев. Новините продължават. Ето още теми от деня. Страх скова Брюксел заради бомбена заплах. Премиерът Бойко Борисов за парите на държавата. Е така събират хора и само викат дай пари. Асфалт дай. За църква дай. За стадион дай. И отново безредици на Европейското първенство по футбол.
Полицията използва сълзотворен газ срещу стотици полски фенове. Има ранени и много арестувани. Сбиванията са избухнали преди мача между Полша и Украина. Някои от феновете са се разбунтували пред стадион Велодром, където по-рано се биха руснаци и англичани. Въпреки сблъсъците, мачът започна нормално. От началото на европейското първенство полицията има големи проблеми с хулигански прояви на фенове. Шестима англичани вече са в затвора, няколко руснаци бяха експулсирани и са с забрана да влизат в Франция. Междувременно блокираха центъра на Брюксел заради фалшива тревога за бомба. Коланът с експлозиви, който предизвика паниката, се оказа безопасен. Тежко въоръжени полицаи отцепиха голям периметър, като движението по основен булевард беше спряно. В търговски комплекс беше задържан подозрителен мъж. Именно той се обадил в полицията и е съобщил, че има пояс с експлозиви. Вътрешният министър заяви, че мъжът е нестабилен и вероятно е свързан с Ислямска държава. След инспекция се оказа, че коланът е направен от сол и бисквити. Следователно, опасността от експлозия беше отхвърлена, а блокадата свалена. Но този човек е бил обвиняем по друго дело преди 2 години и твърди, че го притиска да отиде да се бие в Сирия. Тази информация се разследва. И решаваща седмица за Великобритания и за Евросъюза. Този четвъртък Обединеното кралство ще гласува на референдум дали да остане в Обединена Европа. Какъв е залогът за острова, какъв е залогът за всички европейци, от Лондон предава специалният ни пратеник Надежда Узунова. Тук го наричат Брексит, от Британия и изход. А изборът е сведен до 2 много важни въпроса за парите и за контрола. Т.е. гласът на хората ще бъде определен от усещането им за това Европейския съюз повече им взима или повече им дава. И кой да определя правилата, националното правителство или Брюксел? С оператора Росен Илиев намерихме няколко ярки мнения по темата. Познато му е чувството да си от различните. И тук, и в родината. Димитър Чапразов в България е ром, тук е имигрант. Според мен няма много голяма разлика. Защото тук има... Според мен има една тиха дискриминация на всички англичани, които видят, че някой е по-различен от тях, те не го понасят. Стиска палци Обединеното кралство да остане в Обединена Европа. Другата възможност го плаши. Ако имигрантите се махнат, няма кой да им работи черната работа. Бизнесът тук е на щрек за резултатите от референдума. Най-притеснени са фермерите, които може да останат без хора за тежката полска работа. Няма достатъчно местни работници и се налага да наемаме евроимигранти. Най-големият ми страх е, че след Брексит може да остана без работници, а без тях бизнесът ми е свършен. Спорът за Брексит се вихри навсякъде, дори по балконите. Двама съседи в Северен Лондон водят истинска пропагандна война. Това е най-важното политическо решение за нас, британците, за ужасно дълго време. Аз съм твърдо за напускане, затова си сложих плаката. Съседите му обаче си искат в Европейския съюз. С жена ми му занесохме бутилка вино и му казахме, че и ние ще сложим плакат. И понеже нямахме официален на кампанията, си нарисувахме наш. Така плакатът на Франк буквално довършил и превзел плаката на Тони. И посланието станало. Гласувай за напускане, ако искаш да ограничат правата на работниците. Такива са противоречията, а социолозите дават паритет на двата лагера, т.е. всякакъв изход от референдума е възможен. През следващите дни ще ви покажем как това ще се отрази на всички българи, които живеят, работят, учат или просто искат да пътуват до Обединеното кралство. Специалният ни пратеник Надежда Узунова, какво ще реши Великобритания, следим и ще ви информираме. А у нас спад в доверието към правителството, това отчитат социолозите от Alpha Research. Кабинетът Борисов 2 губи 2% от рейтинга си за периода март-юни. Паралелно с това нараства и недоверието към правителството. Най-одобряван политик остава Бойко Борисов. Изненадващо, втора по доверие сред избирателите се нарежда Татяна Дончева. В челото е и новоизбрания лидер на БСП Корнелия Нинова. 59% от избирателите биха гласували за президент, въпреки че до момента няма нито един сигурен кандидат. Ако парламентарните избори бяха днес, в Народното събрание със сигурност влизат 5 партии. Това са ГЕРБ, БСП, Реформаторски блок, Патриотичен фронт и ДПС. Потенциал да изпратят депутати имат и АБВ. С под 3% доверие се ползват Атака и Движение 21.
Продължават и коментарите за това, ще има ли увеличение на учителските заплати. Според премиера Бойко Борисов, тази тема може да се обсъжда едва в края на годината, когато се планира бюджет 2017. Тогава ще е ясно какви приходи се планират и как ще се разпределят разходите. Ето виждате къде съм минал днеска. Ето така събират хора и само викат дай пари. Асфалт дай. За църква дай. За стадион дай. Знаете, всяка Коледа, всеки Великден свикнаха по 50 милиона да се дават. За какво сте готов веднага да дадете пари в момента, в който бъдете помолен? Не, аз не съм. Значи, виждате, че това не са еднолични решения. Не случайно виждате министъра на транспорта, шефа на АПИ, финансовия министър. Седиме, гледаме и докато пътуваме, това обсъждаме. Защото следиме много внимателно приходите. И още за парите на държавата. 140 милиона лева инвестира правителството в инфраструктурата на Северна България. От тях 30 милиона са за Видинска област. С част от тези пари вече са поправени 2 км от главния път Е-79, който минава през Димово. Проблемният участък нееднократно е изкарвал хората от града на протест заради натоварения трафик и огромните дупки. Освен ремонт на основното трасе, пътната агенция предвижда и изграждане на обходен път на Димово. А сега ще говорим за София и едно критично кръстовище. За втори път на едно и също място в столицата става една и съща катастрофа между трамвай и автобус. След снощния инцидент, за щастие, трима души се отърваха с леки наранявания. Николай Василковски по темата. Действително, кръстовището е изключително сложно и предстои разследването да установи точно кой къде се е движил. Колкото до самия трамвай участвал в катастрофата, можем да видим, щетите по него не са сериозни. На практика виждате един счупен фар, една счупена броня и счупено стъкло. Горе-долу по оценка на хората, които работят тук в трамвайното депо в Банишора, щетите са за около 1000 лева. Иначе хората вътре най-вероятно са почувствали силен шоков удар. Така поне казват те в своите твърдения пред камера. Но нека да видим точно какво са преживяли. Ноември 2014 година. Трамвай и автобус в фатален сблъсък. 7 души са пострадали. Причината автобусът преминал на червено. Много рисковано шофьора реши да прекоси така на червено. На червено ли минахте, прощавайте? На жълто минахте. Разбрах, че са ви отказали спирачките, вярно ли? Не можа да спре автобуса. С нощи се разиграва почти същата ситуация. Разликата е само в броя на пострадалите. 4. Ето обяснението на шофьора. На зелено си минавам, когато ме удари светна жълто. Той просто оттам от спирката е тръгнал и би още не е изчакал да му светне на него, за да тръгне и не мога да спре. Очевидци твърдят, че автобусният шофьор с 40 годишен стаж зад волана е преминал на червено. Рейс е минал на червено, а трамвая тръгваше му с така газ, бърза. Имаше вътре писъци насаме. Там той отвори веднага вратите, те изкочиха. Имаше отдраскани, ударени. Разследването трябва да установи кой точно е нарушил правилата. Друг един детайл обаче е много по-притеснителен. Автобусният шофьор се оказа с 12 акта за нарушения, макар и в годините извън системата на градския транспорт. 7 са за без документи, за неправилно спиране, неправилно паркиране и 5 акта са за пътно-транспортни произшествия. Според директора на столичния електротранспорт, причината за този и останалите инциденти на кръстовището е светофарната уредба. Точно този цикъл, който засича булевард Воя Георгиев с тръгването на трамвая, е хубаво някъде около 4-5 секунди след като даде червено на булевард Воя Георгиев, тогава да пуска трамвая. Алкохолните проби и на ватмана, и на шофьора на рейса са отрицателни. Пострадалите на практика са 4 души, които са прегледани от лекар и са освободени. Информация на Николай Василковски. Нови правила в работата на фонда за лечение на деца. Министър Петър Москов обеща конкретни решения да се взимат за 10 дни, а не както е сега за близо 2 месеца. Как приема тази промяна майката на 9-годишния Калоян от Варна, който вече трета година се бори с левкемията? Искра Урумова разказва. Ти какво правиш, когато ти е трудно? Опитвам се да го направя. Няма да се отказвам. 2 седмици след първата ни среща на Коко му е още по-трудно. Очаква трети курс химиотерапия. Косичката му пада и се срамува да бъде сниман. Отпаднало с умора, главоболие, повръщане до някаква степен. Нещо, което като дете му е трудно да се го обясни и сам
ми казва, аз искам да се оправя и трябва да се оправя. С помощта на хората са събрани половината от нужните 310 000 евро за костно-мозъчна трансплантация в Германия. На 10 юни родителите подават документите на Коко във фонда за лечение на деца в чужбина с надежда да получат бързо останалите пари. Отговор от експертите още няма. Официалният срок за това е близо 50 дни и все още не е изтекал. Тези 600 000 са живота на Калян. Нали? Реално погледнато, на толкова е оценен в момента. За някои може би са много, но човешкият живот няма цена. Особено като гледаш детето ти, как прекарва в мъки дните си вместо да играе навън. Антонина не разбира нито дългото чакане на становища за лечение, нито проблемите с кворума на заседанията на фонда. Дните минават в мъчително очакване на нови справки от банката и на следващото заседание. Затова посреща с надежда идеята за промяна в правилата. И заради своя Калоян, и заради другите болни деца. Всеки ден е борба, всеки час, в рамките на 10 дни, да. Това наистина може съвсем спокойно да... И да улекне някак се на родителите и да бъдат по-спокойни, че наистина адекватно ще се вземат решенията. И продължава да разчита най-вече на помощта и състраданието на хората, за да може детето и да получи необходимото лечение. За новините на Нова, Искра Урумова. Как и вие можете да помогнете на малкия Калоян, сметките му са публикувани на сайта ни nova.bg. Новините във вторник продължават. Ето как. Прощаваме се с емблематичната актриса Надя Тодорова. Вземи ме от Карио на своята ладия лек. Най-известните карикатуристи у нас с обща изложба какво ги събра. На 90 години ни напусна голямата българска актриса Надя Тодорова. За незабравимите и роли и култовите реплики в тях припомняме в следващата минута. Значи така решихме да ги подредим на масата. Роднина, милиционер. Роднина, милиционер. Да им събере уважението на мой. И да им запушим устите. Стига с тия простоти, бе, мамо, излезте. Наричат я голямата актриса на малките роли, а тя казваше приживе, че и в най-малката роля влага любов, вяра и всеотдайност. Награда и беше публиката, която и отвръщаше със същото. Надя Тодорова ни напусна на 90. Сега най-много ме радва уважението и любовта на хората. Изключително аз много. Аз се раздавах безразсъдно за тях. Без да се щада. Изключително... Без да се преструвам и лъжа. И така скромно си отиде. В Прага, където живееше при единствената си дъщеря. А на нас остави култовите си роли в над 30 филма. Вчера, Опасен чар, Дами канят. Аз да не се хваля, но имам много набито око. Страшно око имаш, Димитрович. Вземи ме, лоткарю, на своята ладия лек. Филмите си връщам много често. Бог ме отне ходенето, но остави бистър разума ми и спомени от близкото и далечно минало. Спомени, които са и наши, на всички, които пораснахме с нейните малки-големи роли. Правим колипка на Рошко. Те пази да не изве чужди деца. Ще ви опазя аз вас! Малко си ме по цял ден да ми дигате кранко сега и той е помяр. Пакайте тук, бързо, пакайте тук. Хайде, бягай тук. Хайде, бързо. Това е да го махате това нещо тук. Хайде. Краното ми дигате всичко. Да бягай от тук, бе аз, нали? Пакайте казват от тук. За новините на Нова, Десислава Георгиева. В памет на актрисата община Асеновград, откъдето е Надя Тодорова, ще организира и специално поклонение. 80 карикатури в битка за повече свобода за словото. За първи път най-известните карикатуристи у нас правят обща изложба. Тя е под надслов 113. Според последното проучване на Репортери без граници, страната ни взема 113-то място в света и последно в Европа по свобода на медиите. Те наричат себе си последните мухикани на карикатурата у нас. Това обаче не прави жилото на четките им по-малко остро. В карикатурата човек може да види само себе си, ако умее да възприеме себе си по такъв начин. Дори ние мисля, че разтоварваме до известна степен напрегнатия политически живот. Властта е главен герой на експозицията. За последните 25 години не е минал и ден без политически сюжет за рисуване, казва Христо Комърницки. Аз не мога да избирам героите си. Тоест,
Те сами се избират, да. Или пък народа, така да ги кажем, ги избира. Кой може да бъде така разчупен и да може да гледа на себе си и по начина, по който ние го виждаме? Тоест карикатурите да вижда само себе си. Аз нямам карикатури с Воля Сидоров, той ги купи. Най-трудно се рисували политиците без характер. Когато е някакъв безличен човек, който просто е фигурант в политиката. Карикатуристът ли окарикатурява карикатурите или карикатурите окарикатуряват карикатуриста? Ами, карикатурите окарикатуряват карикатуриста, когато не успява да се справи в своите карикатури. Добре. Всяка от илюстрациите се продава на знаковата цена от 113 евро. Мястото на България в класацията по свободно слово. Ние имаме интерес да паднем още повече в класацията, защото вдигаме цените на карикатурите. Ако станем на 160-то място, 160 евро е една карикатура. Ако станем на 200, 200 е една карикатура. Ако станем на 300 и така нататък. Изложбата ще продължи до 13 юли. В нея участват и карикатури на Алой Чавдар Георгиеви, Илиан Савков и Анатолий Станкулов. За новините на Нова и Вумира Пехливанова. 35 ценни картини бяха добавени във фонда на Националната художествена галерия. Платната са дар от министъра на културата Вежди Рашидов и са част от личната му колекция. Рашидов събира произведения на изкуството от близо 50 години. Класика от 18, 19 и 20 век. Картини от фламандската школа, творби от Италия, Франция, Германия и Англия, както и лични подаръци от големи български съвременни художници, непоказвани до този момент. Освен картините, министърът на културата дарява и каталози и художествена литература на студентите от Националната художествена академия. Да имат децата достъп до европейската култура, запознание повече и да ще обогатиме малко и библиотеката. Уникални издания се разбира, с скъпи издания. В гроба разбрах, че никой нищо няма да отнесе. Така че да си почешем краслите, да направим държавата ни. Което носим и остава в нашата държава. То затова в Америка е интересна страна. Когато внасяш нещо, не те питат. Но когато изнасяш, те питат. Всичко, което влиза в Америка, е богатство с Америка. Така трябва да бъде и нашата държава. Никол и Вилис вече са готови да продължат емисията. Никол, докато вали ни е тежко, като е горещо тежко, до кога така? Очаква. Цял месец беше кога ще е топло, сега ще е кога ще стане по-хладно. Няма решение на проблема, до кога е горещо. Няма решение, но уважението лято е. Лято е, нека да е горещо, до края на седмицата ще е такова времето, ще има слаби превалявания към края на седмицата, но не е нещо значително. Време за море, време за отпуски. Вили, Виолета Асенова, малко спорт. Горещо продължава да бъде на европейското първенство по футбол, където в момента се играе два мача: Северна Ирландия, Германия и Украина, Полша. Резултатите са малко. Да, но няма пак бой между феновете. Благодарим ти. Хубава вечер. От нас, лека вечер и до утре. Още новини на обновения ни сайт nova.bg.